Добър ден на всички! Благодаря на ръководството на Националната асоциация на зърнопроизводителите за поканата и възможността да ви приветствам и да ви поздравя с успехите, които имате, да ви поздравя като организация, която в последните години мисля, че се наложи като най-представителната организация в сектора. Радвам се, че като представител на законодателната власт във времето, в което бях това си качество, и сега от 2 седмици като представител на изпълнителната власт, във ваше лице, Националната асоциация на зърнопроизводителите, имаме представителен партньор на неправителствения сектор. Ние не се познаваме от сега, което смятам, че е добро, и мога да ви уверя, че в наше лице ще имате партньор за откровен диалог и за намиране на възможните най-добри решения в рамките, в които сме поставени в европейско законодателство и националните възможности, законодателни и финансови. И мисля, че времето, в което ще работим с вас в това си качество и в изпълнителната власт, ще покаже достоверността на моите думи, които сега отправям в началото на един мандат. Наистина много е важно организациите в сектора да имат представителност, защото тогава може да гарантираме, че решенията, които се вземат, са адекватни за сектора. В този смисъл искам да пожелая на вашата организация да се разширява и винаги така легитимно да отстоява и взема решенията си. Какво искам да представя като политики, мисля, че е нормално за тази първа среща в това си качество, какво ще следва нашия политически екип. Ще търсим възможности и инструменти на подкрепа в сектора, такива, че да развиваме българското земеделие балансирано, с развитие на всички производства в него, и за нас най-важното, от което искам да кажа, че фундамента за развитие в тази посока на българското земеделие е българското зърнопроизводство. И вие сте хората, които в този период от развитие на българското земеделие, особено след присъединяването ни към Европейския съюз, достигнахте най-добра конкурентоспособност, съизмерима на някои от вас с тези на европейските фермери, и на практика вашата предприемчивост, вашата инициатива ще предопредели и успехът на българското земеделие в посока балансирано, диверсифицирано по производство, така че да увеличим и заетостта в селските райони. Аз разчитам на вашия капацитет, на достигнатите постижения и ефективност, които имате, и с политиките държавните, които ние ще приложим, да ви мотивираме да развивате и допълнителни производства. Наистина, дълбоката ми убеденост, че успехът на българското земеделие е успех точно на тези политики, които представям в момента. Предвиждаме актуализация на поземлените отношения, на актуализация на законодателството за поземлените отношения, което няма да бъде бърз процес, но трябва да знаем, че това е основата, на които се развива българското земеделие, и трябва да ги направим наистина актуални, така че те да стимулират едно ефективно земеделие, да стимулират комасацията и на собственост, и на ползване. Това е нашата дългосрочна задача и аз искам да ви я обявя. Какво ще направим в момента, в идващата година? Може би това представлява най-голям интерес за форума в това време. За 2015 година директните плащания, които ще бъдат платени на българското земеделие, са над 1 милиард и 400 милиона лева, и ние работим в посока всичко, което се полага на българския земеделски производител, така както са договорени, да бъде платено в съответните срокове. За 2015 година, наистина бюджет 2015 година предстои да бъде входиран в Народното събрание, първо приет от Министерски съвет, очаква се другата седмица, да бъде приет в края на годината.
Посоката, която работим за него е наистина така, както вие сте си получавали директните плащания, да бъдат платени в същите срокове или края на януари. Надяваме се, че с приемането на бюджета този факт, тази посока и това намерение ще стане реален факт. Знаете сега, че декември месец ще бъде изплатена агроекологията, необлагодетелствените райони и Натура 2000 и за това на готовност, както и използвам случая да призова всички вас, които имат договори по програмата за развитие на селските райони, тези от вас, които имат възможност да се приключат проектите и подадат заявки за плащане, да бъде наистина направено, тъй като, както е известно, по отношение на програмата за развитие на селските райони работим с екшън план, така че да загубим, знаете, че оптимистичният вариант за загубата за тази година е 90 милиона евро. Няма да обяснявам причините, просто използвам срещата да отправя този призив за тези от вас, които имат проекти, разбира се, са възможни за изпълнение и завършване в близките дни. По отношение на държавните помощи, които ще прилагаме следващата година, те остават тези, които бяха. Държавна помощ за намалена ставка на акциза на горивата, чрез ваучери. Има предложение, което от различни асоциации за ползване на друг носител, но държавната помощ остава да се прилага във вида, в който в момента е нотифицирана. Ако с консенсус се приеме, примерно, носителя на това право да е магнитна карта, това би било и улеснение за вас, ще го дебатираме. Аз пак казвам, радвам се, че в лицето на Националната асоциация на зърнопроизводителите имаме един представителен за бранша сектор и при, разбира се, одобрение, както и от Министерство на финансите, от други сектори, които са бенефициенти по подобна държавна помощ, ще го направим, което е по-добре за вас. Втората държавна помощ, която също е подадена за нотификация, няма да има проблем за нея. Това е преотстъпения данък за инвестиции. Другите две са за държавната помощ за използването на качествени семена и държавната помощ за пропаднали площи, която знаете, че всяка година се прилага. Това са държавните помощи, които предвиждаме за следващата година. Може би другия най-важен въпрос, който за вас, който е пред вас, това е програмата за развитие на селските райони. В първия панел, който предстои, заместник-министър Васил съвсем подробно вероятно ще отговори на вашите въпроси и ще представи ситуацията. Ние публично сме обявявали, знаете, че в момента се комуникират бележките с комисията, повечето от тях вече са затворени. Надяваме се на неофициално одобрение на втората версия на програмата да бъде края на декември или началото на януари и в началото или в края на, по-скоро на първото тримесечие на следващата година да бъде отворена мярката за инвестиции в земеделските стопанства, т.е. на риск на държавата. Такава мярка, която се е прилагала в стария програмен период и рискът от нейното отваряне преди официалното одобрение на програмата би бил най-малък за държавата. Аз наистина се надявам, че ще имаме ползотворна комуникация, надявам се, че ще стигаме до възможните най-добри решения с стратегическата цел за развитие на конкурентоспособно, балансирано земеделие в страната. Предвиждаме да облегчим администрирането на подпомагането на земеделските производители. Колегите ще ви запознаят най-подробно и с този план ще визуализираме заявленията, очертаването на площите за подпомагане още от 1 март. Категорично ще отстоим промяната в закона от тази година за правните основания, въпреки, трябва да бъдем откровенни, неготовността, пълната или непълната готовност на Министерството на земеделието и храните, визирам специализирания софтуер, но смятам, че за следващата година наистина ще го вършим в пълен обем, това, което трябва да бъде, но от правните основания това ни е виждането, няма да отстъпим и ще го приложим от
1 март. Ще има съответните указания от Министерството към областни дирекции земеделие, така че да бъде приложено и в максимално по начин, по който да не затрудни земеделските производители и да бъде максимално удобно и за тях, предвид на практика липсата на специализиран софтуер за прилагането на това задължение. Надявам се, че всички въпроси, които ви вълнуват, ще им бъде отговорено. Аз наистина ви пожелавам успех на този семинар и се пожелавам ефективен диалог между вас като асоциация, неправителствения сектор, изпълнителна и законодателна власт, така че в края на нашия мандат, когато и да е той, да можем да отчетем решения, които са приложени и са довели до подобряване условията на работа на българския земеделец. Пожелавам ви успех! Нека една лоша година в всякакъв план да не бъде мотив да бъдем черногледи, да се пожелаем по-хубава година, повече и по-добри печалби и инвестиции в други производства. Успех на всички!